Само по нова Кубрат Пулев проговаря за първи път след като Кличко отложи мача. Пред екипа ни Кобрата заяви, че не вярва в контузията, заради която Кличко отложи големия боксов сблъсък. Оплаши ли се Кличко от Кубрат? Гледайте ексклюзивното интервю на Александър Рангелов с българския боксер сега. Как се чувстваш най-вече психически от този отказ на украинския боксер? Ми, малко неочаквано. За мен лично поне беше супер неочаквано. Бях концентриран максимално изцяло върху мача. Изобщо не съм мислил и не е ставал и въпрос дори за някаква отмяна на мача или за каквото и е. Така че за мен лично беше изненада. Чувах подобни неща, но за мен лично специално аз не вярвах на тия неща и се бех концентрирал. Просто не исках да се разсейвам и да мисля от други неща. Мислиш ли, че това е някакъв ход от негова страна преднамерен? Естествено. Убеден си, че няма контузия и че всичко е манипулация. Това не знам изобщо какво има да го коментираме. Това са... че се е контузил, нали? Възможно е да се контузи, но който и спортист да знаете и който и човек да се занимава с спорт дори, да питате, той ще ви каже, че ако контузията е лека, има супер съвременна медицина, то около него има сериозен ресурс от лекари от такова, може да се оправи и да играе. А ако контузията е сериозна, за 2 месеца няма да мине. Така че абсолютно, но това са пълни глупости всичкото, което изобщо го в момента го дискутираме, защото за мен лично това изобщо не е контузия. Мача беше насрочен за вече за 15 ноември. Ще ти се наруши ли по някакъв начин на подготовката и ще се умееш да си готов и тогава? Почивката, а не подготовката. Подготовката просто ще продължи. Даже напротив, мисля, че ще се подготвя още по-добре. Това може ли да те амбицира и да те мотивира допълнително цялата тази игра на Кличко? Да ме мотивира по-скоро, но аз продължавам да си гоня моята линия и моята цел. За мен това е най-важното. За съжаление обаче има много хора, които не вярват в мене, не вярват в българското и за съжаление това са повечето българи. Нали? Крайно време българите да повярваме, че сме доста силни и че, както виждате, другите с нищо не са повече, даже напротив са доста по-слаби. Що мислиш, че се страхува от тебе, Кличко? Ми тук думата страх не е точно. Мисля, че не е в негов интерес, защото съм голям риск, ще му нанеса големи сериозни поражения и не може да се каже, нали, 100%, че ще загуби, но има огромна вероятност да загуби. При тях рискове не се поемат. Много сериозна империя са и не рискуват. Аз съм повече от риск. Аз съм сериозна заплаха. Може би тази сватба и времето му за подготовка да не е било достатъчно или вече това са предположения? Глупости, нито ме интересува мене сватба, нито нищо. Това са някакви глупости, които са около него. Това вече мога питате него, ако го видите. Мен това не ме интересува. Нито ме интересува сватби, бебета, жени, деца. Не ме интересуват тия неща. Интересуваме световната титула, която притежава на него и вече 2 години той увърта, прави струва. Това вече е повече от ясно, че той не желая да играе.